Видеото е заснето на този звяр. G-Rex, дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичо, аз съм Преслав Теотрит Иванов и добре дошли в новия формат на Дейлитата. Поне ще се опитам да ги направя така, че да са по-интересни за гледане за вас. И започваме, разбира се, с нашия любим герой. Не друг, а Самсън. И когато ръна ни започне с Сагитариус и ни хване с кости капани, знаете, че нивото започва добре. Не съм сигурен дали този формат ще ви допадне, но това, което искам да направя, е просто да хайлайтвам интересните моменти от самата игра, така че вие да не трябва да гледате, нали, всички скучни работи. Кътвам през стаите, така че предполагам, че в началото ще бъде малко трипи, докато разберете за какво става въпрос. Опитвайте се да следите играта и се извинявам, ако за пръв път попадате на Байнинга Вайсък. Така гледайки нещата, няма да разбирате нищо. Първият ни бос от Хиксел нивото се оказа Хаунта, който естествено нямаше как да не ме удари, дори да беше лесния Хаунт и да имаше само едно мини Хаунче. Но след това нещата станаха малко по-хубави с Лил Хорн, който също обаче успя да ни удари с една бомба, за съжаление. Първата ни деви остава беше Крампус и не успях да го стънна преди да ме удари, но разбира се, Лъмпов кол е по-добре, отколкото хеда в Крампус при всяко положение и от такава гледна точка взимаме именно това. Във втория етаж имахме една машина за рероване на предмети и за мое съжаление, въпреки всичките ми опити, не успях да изкарам сносен предмет от нея. Може би трябваше да взема Game Breaking Bug бебето, а на всичкото отгоре машината, освен че не ми даде хубав предмет, ми даде и Tears Down хапче, което наистина беше изключително тежко и след хиляди рероли, в крайна сметка реших да взема My Little Unicorn, тъй като общо взето нямаше какво друго да правя, което не се оказа толкова лошо решение, предвид че пръснах, ай, холо, и тази бомба тук се появи в много хубаво място, защото ми позволи да взривя тинте трока в бос стаята. Което аз естествено никой не бих отказал, тъй като е по-добре да влезем в другото ниво с Soul Hardware, отколкото да не влизаме в другото ниво с Soul Hardware. Тук се случи нещо много интересно. Намерих една Blank карта, имах и Blank Rune, което започна едно много интересно комбо, защото всяка Blank Rune ми даваше Blank Rune и имах и една батерия за в бъдеще, така че в един момент се оказах с страшно много Blank Rune, а единството, което исках, е да рерона My Little Unicorn, тъй като предпочитах Blank карта при всяко положение. Тъй като нямах повече Blank Rune, между другото това е Two of Hearts, ако се чуете, нямах повече Blank Rune, общо взето просто продължих да я връткам с батерията до момента, до който наистина най-накрая не оцелих Пертро. Взех Celtic Cross, което, нали, не е най-лошото нещо на света, но следващата става беше просто изумителна. Там взех сърца, много хелт, много бомби, които със сигурност щяха да ми бъдат много полезни за боса. А друго нещо, което се случи, е, че заменихме Blank картата с Пертро, което технически е D6. Тук нямахме деви остава, но Blood Clot е по-добре от много други работи, така че нагоре ролнах. И ето тук искам да видите много интересен хайлайт. Отваряме, съвсем случайно намираме тайната стая, чрез мухата. И като влезем в тайната стая, бум бейби, хелти демидж. Това е една от по-щастливите случайности, които са ми се случвали някога в Байнинга Вайсък. И определено не се опаквам. Айтъм стаята беше трипл шот. Много се чудех дали искам трипл шота, в крайна сметка реших да го взема. Защото нямаше технически причина да не взема трипл шота и знаех, че лорд ще ми даде орбитъл. Така че рерола беше извън просто всякакъв въпрос. Е, на Depth 2 най-накрая намерих машина за Blood Donation. Както знаете, когато сме сам съм това, може би най-якото нещо в играта. И я изцоках на абсолютния максимум, буквално. Използвах я така, че си взема и двете хапчета, за да видя какво са. Едното беше Larger, което, нали, не е най-хубавото нещо, но не е голям проблем. Другото беше Infested, което също не е кой знае какво да е, но все пак се надях на нещо от сорта на Bloodbug на този етап или Ivybug. Останах на половин хелт, имах едно малко сърчице, нали, което да ми даде малко повече пауър. Имахме голяма стая с 4 златни съндъка, разбира се, я играх с идеята, че ще намеря поне един златен съндък. И lo and behold, както се казва, намерих много ключове, нали, с които да мога да си отключа съндъците. Но Dark One ме тролеше и не ми позволяваше да си взема последния. Също така имаше малко хилт, нали, което беше хубаво, което общо взето гарантираше, че няма да умра. И накрая стаята ми даде една стотинка за цялото ми желание. Картата беше Hermit, с който отидахме в магазина и намерихме прекрасен лачки, т.е. мамски,
който освен това ни даде Yes Mother трансформацията, която предвид, че ни остава 2 минути, докато мога да хванем босера, ще се оказа много полезна, тъй като с малкия нож, който излиза от гъзани, успяхме да убием мама на време за босера, и дори имахме време за Devil стаята, където ни чакаше Brimstone. И тук много се чудех дали да взема Brimstone, защото имах Triple Shot. А Triple Shot и Brimstone не е добра комбинация. Въпреки това реролнах два пъти гъп и стел, взех церемония ропс и направих босъръша като шеф, без да бъда ударен нито веднъж, но технически щеше да е трудно да ме ударят с трипл шот Brimstone, който ланшотва нивата. Накрая играта ни награди с любимия на готика Dry Baby и се запътихме към червеното ниво. Първото интересно нещо там се случи в Challenge стаята, където намерих Крикет и Пандора. Крикет изключително полезен, за да ланшотваме по-бързо неща. Пандора ми даде лачки, този път наистина лачки, честна дума. И липстик, който нямаше смисъл да вземем, тъй като имам Brimstone. И нямам смисъл от повече. Рейндж Бластокистата беше боса, срещу който трябваше да се изправим. Той ни снабди с Мистер Сквизи. Девил стаята имахме Систер Маги и Empty Vessel. Нямаше смисъл да взема Empty Vessel, защото Дейлито беше до мама, до сърцето на мама и нямаше просто как да го... Нямаше как да направим така нещата. В Утеро 2 започнахме с казино, което ни позволи да останем на едно сърчице кръв, така че евентуално да можем да намерим Challenge Stack. Каквато намерихме, но в крайна сметка там нямаше нищо интересно, което да трябваше да ви покажа, нали? И стигнахме до мама, до Итлифс, което беше пребито. Удари ме, което не трябваше да се случва. Не знам защо ме удари, очаквах малко повече демидж от High Priestess. Но сега няма да цивря. В крайна сметка ланшотнахме сърцето и бързо завършихме дейлито. Класирахме се на 12-то място. Но аз играх дейлито рано, така че би трябвало да видя на кое място съм се класирал сега. Никой друг от приятелите ми освен Лупи не беше играл. Но какво да се прави? Вчерашният ми резултат беше 709-то място. Но пече, това бях аз, Преслав Трифонов. И до утре и до скоро. Напишете в коментарите дали този формат ви харесва.